Скъпи приятели, замисляли ли сте се, че всеки един от нас носи в себе си уникален дар, даден му съвисше? Може една и съща песен да бъде изпята великолепно от различни хора и все пак тя да звучи различно при всеки отделен човек. Днес ще поговорим за нещо изключително важно, за нашите дарби, таланти и за отговорността пред Бога да ги развиваме, умножаваме и принасяме плод от тях. Защото нашият талант е неповторим израз на божествената искра в нас. Никой друг не може да изрази, употреби и развие този дар по същия начин, както ние. Това е голямо богатство, но обвързано с отговорността да го употребим правилно. Пример за това четем в книгата на апостол Матей в 25 глава от 14 до 30 стих, където Господ Исус Христос разказва на учениците си за един господар, който преди да замине за чужбина разпределя имота си сред слугите си, като дава на всеки според възможностите. На първия той оставил 5 таланта, на втория 2, на третия 1 талант. Когато се върнал и поискал сметка от 3 слуги, първия и втория умножили талантите двойно, за което той ги похвалил и поканил в радостта си. Третия обаче от страх да не загуби таланта, поверен му от господаря, го заровил в земята. И когато господарят му поискал сметка, той се оправдал, че от страх заровил таланта, се разгневил и отнел и да му малкото талант, който му бил поверил. От тази притча ясно виждаме, че този талант не е просто лична способност, а свещено доверие от Бога. Ако го развием с любов, труд и благодарност, нашия живот ще се изпълни със смисъл, радост и плод. И не само нашия, защото всеки талант, употребен с любов, осветява и живота на другите. Но ако от страх, ленност или неверие заровим таланта си в земята, то тогава не просто губим възможността да израснем, а лишаваме и света от благодата, която Бог е вложил в нас. Така отхвърляме Божия промисъл за нашия живот и това неминуемо се отразява на мира и добруването на душите ни. Приятели, пълнотата на живота е в това да служим на Бога и на хората с отворено сърце и с дарбите, които ни е дал Творецът. Нека не се страхуваме да творим, да действаме, да обичаме и да растем в доброто. Нека с благодарност приемем нашите таланти и ги превърнем в служение, в радост, в светлина. Защото когато развиваме дара си, ние не просто осъществяваме себе си, ние прославяме Бога.